Опа, Коста, банда, аз съм Пепино, добре дошли в канала ми. И днешния епизод ще цъкаме с един мой стар приятел Каленка. Ще цъкаме малко, да поръцъкаме, защото тази игра малко умря последните дни, ако трябва да бъда честен, последните 2 месеца. Не е имало видео 2 месеца и беше доста голяма почивка, защото просто имахме даскал и работа, просто имах някакви задачи да правя и при тази причина е така. Но сега отново сме в канала и ще поцъкаме за кой ли път и мога да цъкаме новия револда, който е изключително готин, поне за мен. За мен не е. Нашия брат не се е пръкнал 10 години. Сега за пръв път включва играта. Да. Аре, батко, ще играем ли? Стига бе, връщат ли старите оръжия бе? Yes, връщат ги! От Chapter 4 ги връщат оръжията, старата помпа от сезон 1 на Chapter 4. Оръжие от това, пистолета от сезон 3 и SMG-та от единицата и двойката. Бас якото, бате! Oh yeah! Имаме сега револдата! Yes, baby! Има го! Yes! This is strange! Искай, приятели, има и той е Джак Спаро, което е изключително много як скин, но аз няма да си го взема, защото е пълен дух. Съжалявам. Батко! Да читкаме, батко! Сега, скъпи приятели, направо ги правиме, направо на леща ги правим, разбирате ли? Правим ги на сандвич! Каква сандвич, бе, брат, ще ги изготвим, ще ги изям с кориците. С компютрите ще ги изям, разбираш ли? Толкова са слаби. Повечето. Ай. Майко, не сме цъкали от 2 месеца. Какво се прави, бате? Yes! Най-накрая има някакъв нормален Battle Royale, брат. То няма Battle Royale от един месец. Тук, скъпи приятели, да си взел един нов емолт напоследък, който е изключително як. Сега ще го покажа. Yes! Любимото ми SMG! Yes, бе, хора! Това SMG е много OP, брат! Това направо ти кърти, не е манака, зъбите ти кърти, разбираш, толкова е мощно това SMG, кацаме там. Сега, брат, не дей да се дъниш, защото умираме в кофта, разбираш, трябва да печелим. Така, братле, цъкаме. Сега ще ги пуцаме! Ще ги пуцаме, бой! Yeah, baby! Аре! Yeah! Вземи оръжите, брат, тук имаме сега много големи. Помпа, имаме тук някакви работи. Мале, пак играта ми направи на гъс. Мамо, тая игра, брат, ще ме убие. Ще ме убие тая игра, казвам ви. Ще ме убие. По толкова сърсваш, бе, брат. По толкова има проблем. Проблем имаш с графиката ли, бе? Те нещо много се бават с мене напоследък. Искаш ли... тук има такъв легендарен чест. Чай да махна тази помпа, че много ме дразни. Искаш ли минита? Аз си взех! Вау! Бате! Тук има такъв легендарен митик. Има някаква много яка спамършка помпа, искаш ли я? Не, бате, нищо! Искаш ли Big Shield? На, Big Shield! Взимай! Искам баницата, която беше ми я взел. Yes, МК. Така, искам втория слот. Така, има ли нещо тук интересно? Виждам, че има граплер, ще го вземем. Какво пък толкова? Наши шах да го обера. Мале, къв крадец. Много яка кола, бе. Имаме нещо като мини снайпер, ако мога да се каже. Имаме граплер. Юпи! Какво даш? Тая игра е много мизерна, бе. Моля ми да такива оръжия, бе. Мамо,
Battle Royale е по-зле от тази игра, брат. Шигувам се. Battle Royale е по-зле. Има ли някакви много реалти, бе? Аре, да мога да цъкаме, бате. При тебе дискотека ли има? Аре, бате! Някой обаче ще го убият яко, мая. Нещо май изневеряваш, а? Изневеряваш ли, бе? Тук съм, бе, бате! Аре, батко! Чакай малко, че това моят герой нещо много ще бе да тича. Мой не мога да тича! Бързи го! Дай му бай Иван Дюнера ще го оправи. Ще го оправи той дюнера. Ще му изяде Дюнера направо. Аре, какво стана тук, е? Те ме ноктаха, брато. Къде си ти ноктали, бе? Мен ме убиха като кучета. Нищо скай, приятели. Отново пак сме в играта. Виж, той има раничка като някакъв такъв. И ние не знаем какво. Се тая. Дай пак, бля, да цъкаме. Виж, той има като някаква раничка на... като някакъв... Кое е това? Енот ли е? Какво ли е? Така. Мамо, колко е зле, брат! Мамо, то ще го убият като куче! Мамо, клашета! Майко! Скай, приятели, затова трябва да играете честно и почтено, трябва да играете педалски като тоя. Вижте го какъв е смешен. Масиста! Мамо, това направо го разката фамилията, бате. Там има един. Бате, това не си знае копчетата. Виж го. Виж я пяницата, бате, как налива. Майко! Айде, брат, вземи си научиш малко ейма, бе, брат. Гледай го пато. Мале, брат, то не си знае копчетата, брат. И как този смешник, долу неговия партньор, бе, брат, то ще го убият като кучета, аз ти казвам, ще го убият, казвам ти. Майко! Това е зона, брат, той е много тъп, това е честно. Аре, размърди го това пилешки задник, бе, брат. Най-сетне. Айде, обратно сме в тона! Дито! Какво правиш тук на Дито, бе? Удари го! Удари го по главата! Удари го! Не го скирка, брат! Джак Спаро! Уху! Джак Спаро! Хайде, купола! Точно така, мен! Не, там кацаме, мойка! Сега направи кърти ме и задниците, бе! Хайде, литнах! Ти да не си птица! Ти като птица! Спускам се! То нашия брат, нашия моя го мързи, бати да тича. Бати миризливата кърния. Къш. Трябва ми уръжи, Аре, бе! Първия кил! Не! Има ли тук някой? Ти ли си отгоре, бе, юнак? Мамо, той направо ми къти мрака, брате. What the fuck? Убили го, бе? Да? Това наше по-добре. Аз те мъже да отворя един чест, то ми взе целия щит. Ама че мизерник.
Кой стреля, бе? Е, там едно KFC. Барай, брат, той е толкова страхлив, че няма на къде. Ето го! Кой се, ма? Че там има един кретен, не мога да ходи. Чай видя къде е партньорът му. Бъди на штрек. Убили го? Да. Браво, бе! Тук има две мините. Едното е за тебе, поделяме си ги, чули? Едното е SMG за мене. Старата помпа! Аз ще игра тази игра с нея, тя е много добра. Това го махам, тук има помпа. И щит. Опа, зоната. Там има един. Мен ме нотаха, братле. Нямам думи, братле, те са толкова слаби, че просто няма на къде, брат. Се тая. Да, че умре като куче, братле. Няма думи. Нищо, скъпи приятели. Такава игри, игри. Брат, ще цъкам още една. Аре! Скъпи приятели. Интересно обаче този мап хем е по-малък, хем е по-интересен. Мисъл, Купола е наистина много як. Направо ни сцепват трътките, братле. Така и като залягаме под кенефа и правим някакви работи, тъй е. Брат, човек, ние не сме играли от, сега ще кажа, от 3 месеца, 5 месеца не сме играли тази игра, брат. Нищо не сме изпуснали, братле. Не сме изпуснали. Даже сме го спестили, брат. Братко! Кажи. Това няма ли зареза, бе? Не знам, нещо много е шубе напоследък, гледай го пъто. Я виж Маре, какъв задник има той, Той търси туалетна. Къде се изтриска? Сега ще го насерят, мамо, той сега ще го насерят. Мамо, той сега ще го насерят, братле, аз ти казвам. Мамо, отиви в колата, братле, отиви в туалетата. Мамо, в туалетата, много си ходи до туалета, може би виж кой се е нагъзил, братле. Къде е тук, бе? Тупло. Брат, той е 400 левел, братле, той си го играе по цял ден. Той силно и в туалетата играе. В туалетата, братле, сигурно краката му габясват, стана цели една голяма краста лъжава, братле, като тръгна да цъка на телефона, брат. Хода, мойка! Аре на парабаните! Къде е бай Иван Джунер, бе? Няма го! Изгонихме го! То съсед, не спря да парти, бе, брат. Огоня всичко! Виж го оня как парти, брате, виж го. Виж го. Додаче толкова го е шубе, братле. Виж го. Мало, виж какво е като срам. Виж го. Виж го това пред нас, виж какво е като срам, братле. Но брат, тя е гащи. То не е гащи, бе, брат. Аре, къде кацаме? Пак гледат той, бе. Той няма място, брат. Сега тук ще изцепат трътките, аз ти казвам. Ама не цъкаме, братле. Ние сме ба-яките пичове, бе. Много ясно, братле. Бате, то много насрам, бе. Това, бе. Ало.
Чакай. Не, никакво оръжие, братле! Чай, че нищо не се случва, бе, брат. Не, много ми лагва. Сега той ми взима всичко. Малчика, какъв жена! Мало! Не, оръжие, братле! Нашия бяга като срам, брат. Няма да ми... тук има оръжие. Тук. Аз взимам тая импулската. Там има някакъв. Ела насам, тук има оръжие. В ейфа тук също има оръжие. Ела. Аре тиче, бе, църво! Това не ще тича. Като едно време сме, братле. Да, бе, да. Да, където ми смазват трътките, брат. Има чест. Кой има честа? Помпа! Искаш ли мой? Виж, искаш ли тая помпа, че е по-спламерска? Ти патрони за нея. Аз ще взема тая. Тук също има чест, бе. Медкит! Има медкит, аз го взимам. Там има чест. Виж, тук има някаква каравана или нещо, бусли. Каравана. Това да я щупим да вземем честа. Чувам да се стрелят. Да. Иван Дюнера, няма ли един от гости, бе? Я дай патрони за снайпер. Аз имам пистолет като снайпер. От сезон 3, братле, на миналия чаптър, брат. Той е много уникален пистолет. По-силен е човека дори от такъв снайпер. Чест! Къде изфърка там, бе? Гледай, ядох много боб и си изпарнях, братле, отидох на майната си. Що ме оставяш така? Нашия братле е по-бавен от Охлюв. Още един медкит. Брат, аз нямам никакъв щит. Ама никакъв, разбираш ли? Нямам и хубава помпа. Ко ти трябва? Да, не ти дреме, както има една приказка. Аз това ще ги взема ще по-силно. Преместете така. Аз чувам стъпки тука. Едни стъпчици. Така, братле! Мале, той е много голяма жена, това. Стой да си издаде пушката. Мамото! Не ме ревайтвай. Добре, ревайтни ме. Бързо. Ела насам. Той има хубаво SMG, вземи го. Дай да се... Стрелят ли те? Не. Ела. Къде ме помъкна, бе? Ай, че умра! Как си се нагазил, братле? Стой тук, ела тук, има метките, Ай! Не дей умира! Няма, бе! Ще ми е мъчно! И аз стой тука! Стой там къде си! Ето тук, ето ти минита. Аре, стига сме се лигавали, дай нещо сериозно да направим, ако искаш победа, искаш ли? Как победа, бе? Джиткаме за кеф! Да ги пуцаме! Стой. Майко, той е много голяма жена, той е, честно. То оцели ли те, бе? Не! Най-накрая имам хубава, ама тази помпа моята е по-хубава, а? Слушам го, братлето. Давай напред, че сме много дебели, не мога минем.
Къде е тази жена, която толкова много я шубе да играе, бе? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Там много се цепат. Много се цепат тука, просто уникатно. Как ли фръкна нагоре, бе? Не мога да стигна. Айде човек пъточи, той е пълен булшит. Ай, това много скача, бе! Къв този зайк, бе! Правиш изпица? Брат, това много спам ми, бе, брат! На мен много ми лагва! Брат, деци! Няма как! Айде, възродих се! И аз идвам! Взели ми работите този мизерни, бе! Не, ама ми взе патроните. Значи ти си педерас. Те трябва да дойдат така или иначе. Дай да се махаме, искаш ли? Зоната, искаш ли? Айде! Че няма много патрони, да знаеш. Мините, искаш ли? После! Патрони ми трябват за помпата, че нямам ники. Това ще го взема като снайпер и минита. Я дръж 2 минита. Нямам къде да ги сложа. Абе, пий ги, бе. Ева тука. Стой на едно място. Добре ли си така? Стой малко, че тук има един, който ме нерви. Брат, просто нямам думи, разбираш, тази игра е пълна. Брат, тази игра е много пълен буклук, тази игра вече станала, брат. Много е лагава. Убиха те. На 6-то място ли? Това е пак и нещо. Добре, скъпи приятели, да благодаря, че ви гледахте. Това е изключително много як епизод, много як се получи. И ако ви е харесало видеото, правите по палец и това беше от нас. Бай-бай и се видим следващия клип. До тогава и адиос, амиго. Айде, чао! Чао, банда!